Когато говорим за Париж, в съзнанието ни се оформя следната картина. Френските круасани, уличките с романтичните кафенета и ресторанти, речните корабчета покрай Сена и атмосфера, изпълнена с нежни шансони. Но на фона на всичко това, силно изпъква и се откроява солидната фигура на Айфеловата кула. Това бижу, вплетено в сърцето на града и осветено нощем в безброй светлини, кипи от живот и енергия почти денонощно. Айфеловата кула, или на френски La Tour Eiffel, е сред най-посещаваните архитектурни обекти в света и е един от най-известните символи на френската столица Париж. Откакто е създадена, през металната й конструкция са преминали над 200 милиона посетители, което я превръща в една от най-предпочитаните за посещения забележителности не само в Париж, а и в цял свят. Според някои проучвания, Айфеловата кула е и най-известната и фотографирана забележителност на Земята. Кулата носи името на френския инженер Александър Густав Айфел, който е нейн проектант. Тя е създадена за световното изложение през 1889 година, с което е отбелязана 100 годишнината от Френската революция. Строителството й започва през 1887 година и е завършена за по-малко от 2 години. Осветена е на 31 март и отворена на 6 май 1889 година. В началото са предвиждали кулата да се извисява 20 години, след което да бъде разрушена. В крайна сметка, тя се превръща в лаборатория за научни изследвания. Кулата е висока 320,75 метра. В зависимост от околната температура, височината й може да се промени най-много с 8 см заради разширението на метала. При буря максималното отклонение е 15 см. До 1930 година тя е най-високата постройка в цял свят. До самия й връх водят 1665 стъпала, като стълбището е достъпно за посетители до втория етаж, разположен при височина 115 метра. По-нагоре се стига с помощта на асансьори, а оттам с асансьорите може да се достигне до върха. Когато Адолф Хитлер посещава Париж по време на окупацията през 1940 година, кабелите на асансьорите били разсечени от французите, за да бъде принуден Хитлер да се катери по 1665 стъпала до върха. Но той така и не го прави. От тогава е останал изразът, че Хитлер е покорил Париж, но не и Айфеловата кула. От създаването й насам, Айфеловата кула е била пребоядисвана 17 пъти. Според нейния създател, боядисването е гаранция за запазване на металните конструкции. Цветовете са били сменени няколко пъти. Отначало кафяво-червено, след това бежово-жълто и последно бронзово. Използвани са различни нюанси, за да може цветът да остане неизменен за очите на зрителите. За да бъде боядисана кулата са нужни 60 тона боя и 25 бояджии, които трябва да работят повече от една година. Последното пребоядисване е започнало през декември 2001 година и е завършило през юни 2003 година. Айфеловата кула е изключително красива вечер, когато се включи осветлението й. През 19 век тя била осветявана от 10 000 газови фенера, 2 прожектора и фар на върха, който светел с синя, бяла и червена светлина – цветовете на френското знаме. През 1900 година е била оборудвана с електрически лампи, а съвременното осветление е включено за пръв път на 31 декември 1985 година. Няма друга постройка в света, като Айфеловата кула. Направена изцяло от желязо и стомана, тя предизвиква възхищение с красотата си във всеки, който застане пред нея. Огромните размери и мащаби на този шедьовър на инженерното строителство смайват с хладната си архитектура, която въпреки това носи очарованието на един от най-романтичните градове в света.